Вкараха ме в една стая, което в класическото по филмите тъмно, бюро, стол, следовател, лампа, насочена към тебе, към такова пистолет поставен на бюрото. Аз питам защо съм тука? Ти ще кажеш. Послушай, аз няма какво да казвам. Вие ме задържате. Не, ти ще си кажеш, ние всичко знаем. Роден съм в София 1942 година от баща французин, майка българка. Живял съм първите си 7 години тука и като се прибира баща ми и семейството във Франция, ги придружавам 1949 и от тогава живея във Франция. За пръв път се връщам след това в България през 1957 до 1968 идваме всяко лято с семейството си. Имам още 3 братя, родени след мене. Иска да кажа само, че съм завършил право в Париж и също българска филология в Сорбоната, ако щеме, École des langues orientales в Париж. Когато тръгнаха родителите ми, майка ми най-вече, който оставя тук баща, майка, брат и така нататък, за тях беше завинаги, защото беше Сталиново време още. И се смяташе, че никога няма да се видят вече. Но нещата, след това, след смъртта на Сталин, поумекна това и вече получихме разрешение да се връщаме, да идваме и идвахме най-вече през лятото, ваканциите. Когато бях ученик в лицея още, после влезох в факултета правния 61-а, винаги съм си милеел за България. И изглежда в мене си е останало това желание да се върна и тогава се изградиха в моето съзнание кумири като Левски, Ботев, който дядо ми говореше, И ясно беше, просто казал, как така, защо трябва да се... Кой е виновен за това? И ясно е, че беше факта, че има комунисти тук, които са на власт и които ограничават тези, които ни принудиха да заминем. Така че съм вече като станах, да речем, 16-17 годишен, вече се връщах през лятото тук, имах приятели, създадох си приятели, именно от които после създадохме тази организация по техна инициатива, не моя. Но тогава се гледах събиране, имаше събиране на емигрантски групи. Аз не разбирах много какво. За мене бяха българи всичките, но за тях имаше, някои бяха, как се казва, национален фронт, други бяха земеделци, трети бяха анархисти. Аз не правех разлика, но и тогава действително се запознах с един емигрант Георги Костов, който искаше, това са началото на 60-те
той казва, тази емиграция е такова, всъщност е ялова, защото вместо да се борят с режима, се борят помежду си, боричкат се. Казва, това е. Нека искам да създадем нещо такова и тогава той дойде идеята, вече 61-а нещо от този род, да се направи списание. Списание и сега млада България, за младите, които да се престане с тези политически раздори, нали, и да се концентрира върху борбата за опознаване на българската кауза на Запад, нали, и подпомагане вътре на тези, които се съпротивляват на режима. И създадохме най-вече той. Аз участвах в него, написах няколко статии, но тъй като нямаше финанси, защото идеологическата диверсия, за която комунистите говореха, всъщност Запада не я водеше. Запада гледаше да се предпази от комунизма, но не беше настъпателен. Така че нямахме средства, никой не е смисъл със собствени средства, от тук, от там. И излезоха няколко броя. Тя беше насочена демократично, това списание, и европейско. Тогава Европа не съществуваше още. Тя беше още в проект или в начален стадий, като общност, въглища и желязо. Всъщност, този мой антикомунизъм, който поемам отговорност, аз съм антикомунист, но причината да съм не е някаква лична, а защото просто антикомунизма ми е роден в допир с комунизма. Допир с хората, които живеех тук, защото все пак 10 години поред преминавах поне 2 месеца летни ваканции. Тук имах приятели на моя възраст. Виждах как гонят за бради, за музика. Нали, няколко пъти са ме спирали на улицата, защото носех ризата си извън панталона. Беше забранено. Нали, или си бех пуснал брадичка вече като по-възрастен, но се спасявах благодарение на паспорта ми, защото бях френски гражданин, нямах българско гражданство въобще. И всъщност си казах, защо тези млади приятели мои тук не могат да правят това, което аз правя свободно там. Това не е нормално. И просто за да се престане с тази ненормалност, се ангажирах. Казвам, трябва да помогна. Никога не съм искал да взема някакво лидерство или друго. Просто казвам, трябва да помогна. С каквото мога.